Защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века. Нека хвалим Господа Христа, защото милостта му трае до века, и да издигнем нашата канара, защото милостта му трае до века. Нека издигнем всички святи ръце, защото милостта му трае до века, и да запеем ние от сърце, защото милостта му трае до века. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Елай му се поклони. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Елай му се поклони, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века. Стигам с почит мощния си цар, защото милостта му трае до века, и с радост аз принасям своя дар, защото милостта му трае до века. Благославям днес своя Бог, защото милостта му трае до века. Исус, прости ми с радост и любов, защото милостта му трае до века. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Елай му се поклони. Свят, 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 свят е моя Бог, велик е, пълен с любов, достоен е за хвалата ни. Елай му се поклони, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века, защото милостта му трае до века. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. Избра ме още преди да се родя, за тебе да пея и да те хваля всякога. Това, което имам дълбоко в сърцето си, с нищо на света не може да се сравни. С тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз.
в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. С тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат. От този хляб, който ние се нуждаем, на първо място духовния хляб. Нахрани душите ни, Господи Исусе. Нахрани ни с небесния хляб, за да бъдем нахранени и благословени от Твоето име. Амин. И след това ще кажем: благослови на същият ни хляб, трапезата, която си ни дала храната, благослови я, освети я, за да бъде тя нужна за тялото ни. И с това тяло ние да прославим името Ти. Амин. Нека да наведем главите си за молитва. Господи, ние сме Ти благодарни за насъщният хляб. Благодарим Ти за трапезата, която Ти си дал. И Ти молим, благослови трудът на ръцете, тези, които са приготвили тази трапеза, благослови ги, Господи Исус. Благослови трудът на ръцете, на това семейство, които са се потрудили за тази трапеза, Господи Исусе. Възвърни стократно. Амин. Благослови всички ни заедно, Господи Исусе. Молим Те, дай ни небесния хляб. Нахрани душите ни, сърцата ни. Изпълни ни с присъствието Си. Молим Те, Господи Исусе, да промисли за бедните, вдовиците, сираците, лишени от насъщният хляб. Да промисли за гладните, Господи Исусе. Благодарим Ти за това благоприятно време, че Ти си ни дал. Благослови всички мои брати и сестри с Твоето присъствие. И Ти благодарим за всяка Твоя доброта и милост, която Ти си показал към семействата ни и който Ти ще покажеш. Амин. Бог да благослови всички ви. Амин. Мощни си, Господи Исусе, славен си, Създателю. Благослови малкият рожденик, Господи Исусе. Твоята подходена ръка да бъде върху него, Господи Исусе. Когато майките да не могат, Господи, Ти, Господи, даваше на обещание, Боже Исусе, че Ти винаги ще си с тях, Господи, че Ти винаги ще ги пазиш и закриляш, Боже Исусе. Благослови, Господи, трапезата, Господи, храната и ръцете, които подготвиха тази храна, Господи Исусе. Когато призовавам името на моя Бог, знам, че дяволът трепери. Когато призовавам името на моя Бог, знам, че дяволът трепери. И мощно е. Мощно
Geçin böyle üzgün duruyorsunuz. Üzgün duruyorsunuz. Üzgün duruyorsunuz. Açsınız peşini yiyeceğiz. Koyar baksana. Controllo la
се навърна като теб, татко, татко. Колко много ранен съм от хората, дори наскърбен предаде. Опитвам се навърна като теб, татко, татко. Всички знаем. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощам като тебе. Признавам, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощам като тебе. Признавам, че много ми е трудно, татко, татко. Вярвам, че ти може. Ако много скърбени предаде, опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Ако много ранен съм от хората, дори на скърбени предаде, опитвам се да бъда като теб, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощам като тебе. Признавам, че много ми е трудно, татко, татко. Научи ме да обичам като тебе, научи ме да прощам като тебе. Признавам, че много ми е трудно, татко, татко. И е снега по земя, и не може без
сърце. Господи Исусе, Ти си чудесен, вдигна Ти ръце. Врата с горина и ще пее от сърце. Браво! Браво, брат Симон! Бог да благослови камериста. Амин, амин. Дошъл ми го в телефон за връзка. След това... Това много тежко. Нещо това така ще е. Еси се. Слава си, брате. Велик си. Всемогъщ си. Thank you.
векове. Сега, сети сега, ти в живата вода, ще станеш ти по-бяло свят и аз ще те спася. Ото ми сети сега, ти в живата вода, ще станеш ти по-бяло свят и аз ще те спася. И после има една сестра, като добре благословена, тя сега в момента е набира сили и тя ще спее 7-8-10-12 песни. Амин. Тя не мога да разбера, казаха, ма ще разбере след малко. Алло. Ти ще пееш после. Ти 10 песни, 10. Айде, Маржола, маржола. Ага, така, пастора, дай малко и там, ти. Да, кебабчета, изгледна, има тук всичко. Така, благословение. Гели сами я благословени. Колко сте благословени вие, имате благословени песни, музика и се храните. Благословени сте от Господ, да ви кажа. Амин. Няма пияни, няма заляни, всички сме щастливи. Имаме мир, имаме благодат, имаме любов. Всичко е точно.
Senin elin okşasın beni beraber olayım. Rahat olayım. Добре си. Аз си давам почивка. Благодаря си. Малко да сте спокойни. Амин. Hold on.
Това е най-важната част от това събиране. От това тържество, това е най-важната част, да благословим рожденника. Да благословим това цяло семейство. Това е най-важната част. Нека Господ да ни благослови. Благодарим за този подарък. Знаете ли, децата са дар от Господа, подарък са от Господа. И ние трябва да се радваме за този подарък. Знаете ли, живеем във време, в което много хора нямат семейства, нямат деца. Знаете ли колко хора страдат заради това нещо? Някои търсят утеха. Имат по 5 кучета и по 5 котки в къщите си. Но това, което Бог дава,
Децата са дар от Господа. Мястото на детето нито котката, нито кучето може да заеме. И ние благодарим на Бога за семействата, за децата. Знаете ли, ние ще се молим за това семейство. Ще се молим за малкия рожденник, Бог да го благослови, да го пази, да го закриля. И Божиите ангели да бдят над него. Когато майката и бащата нямат тази възможност да го пазят, да го закрилят, Божиите ангели да имат намеса върху него. Божията ръка да бъде върху него. Да го благославя и да го пази и да го закриля. Ние сме ограничени като хора. Има моменти, когато нито финансите, нито възможностите им могат да ни помогнат, освен Божията силна ръка. Амин. Ще се молим, когато ние не можем да му помогнем, Бог да има намесата върху него. Ще го представим пред живият Бог, за да може живият Бог да има контрол над него, защита над него. И това зависи от нашата молитва. Амин. Ние сега ще се издигнем, ще издигнем ръцете си, ще протегнем към малкия рожденник, за да може Бог да го благославя, да го пази, да го защитава и да го закриля. Амин. Нека да се молим и всички за това, бебе. Господи, ние те благодарим за малкия рожденник. Татко, моля ти Твоята силна и мощна ръка да бъде върху него. Да го пазиш, Господи, да го закриляш, Господи Исусе. Когато ние като хора нямаме възможности и сили, защото сме ограничени да го пазим и да го закриляме, да го защитаваме, Боже, ти да имаш намеса. Твоята силна и мощна ръка, която няма ограничение, да го пази, да го закриля, да го защитава, да го изцелява, Господи Исусе. Моля ти, пази всички наши деца също така, Господи. Пази семействата в вярата, Господи Исусе. Благодарим ти за това прекрасно семейство. Пази ги в църквата, Господи Исусе. Закриляй ги в вярата, Господи Исусе. Да те радват, Господи, и да се радваме на благословенията им, Господи Исусе. Благодарим ти за тази споделена радост, която те споделят с нас. И те благодарим, Господи, за това семейство. Има и грижата за тяхното благословение, Господи. Най-вече духовно благословение. А всичко друго ти ще прибавиш. Благодарим ти в името на нашия Бог и Спасител, Отец, Син и Святи Дух. Пази това семейство, закриляй ги, защитавай ги. Амин. Раб берекет не си не всини зида. Имаш да кажеш. Това, което го направихме, това ще възлиза напред в живота, в семейството на брат Наско. Какво мога да кажа аз? Да добавя нещо спрямо това, което брата ще бъде излишно. Имам един кратък спомен, който ще го споделя с вас. Един ден сме на църква, така от някъде един младеж изскочи, слизаме, така запознахме се така бегло. Имаше така лек интерес. Видяхме си едно младо момче, обърнах му внимание, задаваме въпроси за Господа. И така бях малко учуден. Това не беше първата среща. Викам, сигурно той от любопитство, нищо повече. Но на другия път пак срещнах този младеж и беше много по-ангажиран и беше много по-любопитен. След това наистина се запознахме с този младеж, имахме връзка, идваше на църква и така нещата вървяха много добре. Обаче дойде едно време, където той каза, брат, аз искам, вика, да ме венчаете в църквата. Викам, той пък сега, викам, той е нов във вярата, как става, викам, откъде на тази вяра в сърцето на това момче? И аз го погледнах, казах, Господи, той е толкова млад и го поиска. Защо да не го направим в Твоето име? И ми направи голямо впечатление. Казах си, Господи, той много повярва и ти се доверява. А има християни и вярващи, които все още не могат да се доверят на Бога, въпреки годините, които
следват и служат на Неговото име. Ако пък казах, той е толкова млад, от вчера и днес иска да предаде всичко в Твоите ръце. Казах, Господи, ако Ти си съгласен, защо аз да не бъда съгласен? И му казах, да, ще го направим. Щом Ти желаеш да бъдеш венчаван и да приемеш Господа по този начин, да му служиш, ние сме готови. Спомням си тези времена. Дойде, беше по-млад, по-слаб, по-строген и винаги е бил послушен. Това е важното. Благословихме го. Така мина си няколко време. Имахме малък проблем, но Бог е този, който решава всички проблеми. Амин. После имаше други въпроси. Знаете ли, друго е да бъдеш баща в плътта. Както брат Наско си има баща, Бог да го благослови и Бог да му прибави още години на живота. Амин. И да се радва още на много внуци. Но да ви кажа ли, друго е да бъдеш пък духовен баща. Защото тогава ставаш баща на много народи и на много деца. Амин. На други деца. Той имаше толкова много въпроси спрямо мене. И аз винаги се стараих да му отговоря по най-правилен начин, за да не се разочарова. Но какво радваше сърцето ми, знаете ли? Че той идваше винаги да търси съвет не от мене. Виждаше в мене Господа и идваше от мене да търси съвет, защото знаеше, че аз познавам Господа и знаеше, че той ще получи най-правилните отговори. Амин. Един ден имаше притеснение, каза, брат, какво става с нас? Ние искаме да бъдем благословени с едно прекрасно дете. Погледна го. Казах, сега как да му кажа, че Бог е в контрол на нещата? Той е толкова нетърпелив. Казах му, брат, в Божието време всичко ще се случи. И той се наведе главата, каза, да, брат, прав си. Ама аз не знаех какво е в неговото сърце. Мина се още няколко месеца, няколко време, каза, брат, притеснен. Абе, вика, нещата не се получават, нали, молим се, вие се молите. Как ще стане това? Погледна го пак, казах, Наско, довери се на Бог. Вижте, от моята страна е много лесно да кажа, довери се на Бог. Но е много по-трудно от срещната страна, когато той е в този проблем и той трябва да се довери на Бог. Амин. А когато ти решиш да му се довериш, тогава наистина нещата се случват. Амин. И му казах, вярвай, че наистина един Бог ще даде най-прекрасното момче. Амин. Имаше едно пророчество за тях. Един брат се помоли и каза, до година по това време вие ще имате дете. Тогава той беше наистина в пълното си щастие. Имаше светленка, имаше радост в неговото сърце. И мина се точно една година. И така си говорим с него, той дойде пак при мен и каза, брат, абе дали след една година Бог каза, че ще имаме дете? И аз му казах така, Наско, Бог каза, че ще имате дете. Ама той ни каза, че през тази година ще се роди, а просто, че ще бъде зачнат за една година. Амин. И знаете ли, това, което Господ обеща, Господ изпълни своето си обещание. Амин. И Бог прави невъзможното възможно в живота на онези, които наистина решават да му се доверят и да му повярват с цялото сърце. Амин. Ще ви кажа едно нещо. Човечеството може да прави каквото си иска. Свободно е. Може да обикаля да прави каквото си иска, където да си ходи. Но Бог има и план. Бог има начини, в който да доведе този човек до покаяние и до познанието на Неговото име. Амин. Бог има обещание към човечеството. Да ви кажа какво е. Всяко едно коляно, всеки един човек ще му се поклони по един или по друг начин. Амин. И това поклонение дойде в живота на мой брат, след като той реши да му се довери. И Бог го благослови. Каквото искаш, това Бог ще те даде. Амин. И днес аз се радвам, че хората, които се молихме, хората, които страдахме заедно с него, и сега сме свидетели на това щастие и на това благословение, за което Господ е подарил това прекрасно момче. Амин. Затова казах, че много е важно днес твоята молитва. Твоята молитва ще работи и ще проработи за напред в семейството на това младо семейство. Ние направихме нещо днес необикновено. Доверихме се на Господа. Бог каза, даром ви давам и даром давайте. Иванчо ни беше подарен на майка си, на баща си даром. И ние го направихме днес. Обратно го предоставихме в ръцете на Господа. Амин. И казахме, Господи, ние нямаме силата, когато дойде ми температура, да му свалим температурата, примерно,
но ти си този, който твоята ръка ще го подкрепа и ще се грижи за него и ще го пази от всяко едно зло в неговия живот. Амин. И така, ние се радваме за тях. Нека Бог да ги благослови. И аз предлагам да запалим тортата, макар че все ще се обърнате на обратно, майче. Не. Може би греша. Добре, айде да изпеем тази известна песен за рожден ден. Как беше тая? Ама хубавата песен за рожден ден, не може. Не знам обаче как ще духне тази свещичка точно там. Нищо, аз от тук ще духна. Малко тъй отстрани. Айде. Happy birthday to you. Happy birthday, Nasko. Happy birthday, Imane. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Иване. Благословен рожден ден, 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 Бахтало рожден ден, Бахтало рожден ден, Бахтало рожден ден, Бахтало рожден ден. Само за Иван. Бог да благослови малкия Иван. Аме си амоя. Аре бе. Бойди се го малко, аз така. Така, браво! Алелуя, Господи Исусе! Благослови малкият Иван, Господи Боже! Благодарим Ти, Господи, за този ден, Господи Исусе! Благодарим за това прекрасно съзнание, Боже! Че Ти подари този щастлив ден на това прекрасно семейство. Адонай! Живино, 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 Адонай! Живино, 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 живино. Исусе, изцеляваш Ти благославя. От небето наш ми Боже, Ти ни дава. Исусе, изцеляваш Ти благославя. От небето наш ми Боже, Ти ни дава. Ти е мала. Вечността при мене вечността. Всички заедно. Адонай, живино, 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 Адонай. Живино, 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 Адонай. Живино, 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 живино. Адонай, живино, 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 Адонай. Живино, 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 Адонай. Живино, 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 живино. Аме си амоя. Иване скоро дошли, ако планина бия будка шукова. Ами стига този тях, и кажем без вълна, ако вода не пие, ще умре.
Ние сме като цветя и не можем без вода. Ако вода не пием, ще обяснеме. Ние сме като цветя и не можем без вода. Ако вода не пием, ще обяснеме. Господи Исусе, Ти си чудесен, стигна Ти на себе по сърце. Господи Исусе, Ти си чудесен, стигна Ти на себе по сърце. А ние сме като светя и не можем без вода. Ако вода не пием, ще обяснеме. Ние сме като цветя и не можем без вода. Ако вода не пием, ще обяснеме. Господи Исусе, Ти си чудесен, стигна Ти на тебе по сърце. Господи Исусе, Ти си чудесен, стигна Ти на тебе по сърце. Господи Исусе, Ти си чудесен, стигна Ти на тебе по сърце. Очите ми поглеждат Твоята слава, гледат Твоето лице. Сърцето ми обича Те безкрайно, Татко Исусе. Очите ми поглеждат Твоята слава и поглеждат Твоето лице. Сърцето ми обича Те безкрайно, Татко Исусе. Любовта Ти е мир, любовта Ти е живот, Тя ме дава да живея Твоята благодат. Любовта Ти е мир, любовта Ти е живот, Тя ми дава да живея Твоята благодат. И сега, огромна
твоята любов, велика е, татко, твоята милост. С радост изпълни моето сърце, погледна към те с вяра и с спасе. Огромна е, татко, твоята милост, велика е, татко, твоята любов. С радост изпълни моето сърце, погледна към те с вяра и с спасе. Очите ми поглеждат твоята става и търсят твоето лице. Веда ме обичате безкрайно, татко Исусе. Очите ми поглеждат твоята става и търсят твоето лице. Сърцето ми обичате безкрайно, татко Исусе. Любовта ти има мир, любовта ти е живот и да ми дава да живея твоята вагона. Любовта ти има мир, любовта ти е живот, тя ми дава да живея твоята вагона. Велика е, татко, твоята любов, велика е, татко, твоята милост. С радост изпълни моето сърце, погледна към те с вяра и с спасе. Велика е, татко, твоята любов, велика е, татко, твоята милост. С радост изпълни моето сърце, погледна към те с вяра и с спасе. Сега винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, винаги, алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Винаги, винаги, винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, винаги, алелуя. И никога, никога, никога няма да спра. Щом дигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно ме сърцето. Нещо се случва горе в небе, но моят Бог се моли, записа ме. Нещо се случва горе в небе, и моят Бог се моли, записа ме. Винаги, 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 винаги ще пея хвала. Винаги, винаги, винаги на Господа Христа. Винаги, винаги, алелуя. И никога, никога, никога аз няма да спра. Алелуя, аз няма да спра да те хваля. И ще разказвам твоите велики дела. Че Исус е моята крепко и моята сила. И дори да съм в нужда, но аз не я зоря. Алелуя, аз няма да спра да те хваля. И ще разказвам за твоите дела. Исус е моята
Amado
кутията, че и там. Търди съм. Микрофон не дама. Микрофон не бе. Който реши да благослови нашето семейство, тук сме поставили кутия. Ако някой желае, може да ги пусне в плик и да си напише името, тъй че Бог да ви благослови. Това, което ще посеете, това е за благословение на нашето болно семейство. Чакай да снимам дядото аз. Наско, снимам го, да знаеш, снимам го. Няма го изтърва. Кажи му да си напише името. Цено, че сме на гласуване, нали? Някой друг да снимки, само са не снимам с тях. Добре, я сам да направим. Искам. Охо, вижте дялото кода, дялото. Браво! Да ни е жив и здрав. Стой, ако жела. Но си прави. Чакай, но. Дай, аз Петър снимам. Как дава парите?
Петре, напиши си името, да не забравиш. Нас е, виж. Хубаво прави, нали? Готово. Няма проблем. Иване, нямаш биберони. Иване, биберони. Чак, парата снимаме. От тук ги прибрих. Спокойно. Къде ги завека на Ленен цвет? Що ли го отвориче? Сети, къде е твой? Отвори го. Цвети, ти... Аз ти предлагам телефона, ако беше сега, ще те много златен стана, Иван Златния ще му викаме. Чакай да снимам име. Напиши името. Гласуваме за брат нас.